Pre. Co? Dobre, dobre. Мръднеш една степенка назад, за да имаш малко повече на. Една, не две. Една. Дай това да си плити, да. Супер, супер. А. И ти, Елис, седи по-назад, малко. Е така, добре. Мишо, гледай да не падаш вътре. Та при по-високата вода, малко се сливат някои бързи. И след бързи нещо, ако стане, тя все още е бърза и бързо идва другия. И не малко по-сложно се получава така за нас. Айде, кой ще отпреде? Дай отпреде. Как е лаката? Харесва ли? Хубава е. Бърза ли е? Да. Тя е някакъв такъв. Джиса каза, че е iconic design. Как един вид next level дизайн. Е, имаш Wavesport. Wavesport, рекон. А? Не, не, той кара каяк, той кара надуваем каяк. Ете, каяци и пластмасите, по-сложно се казва. Как мога да се прекупеш с това нещо? Кефиш, гумотекс правят надуваеми каяци за един човек. Аз съм спробал. Човек също като каяк. Много яко стара стартирам вълнично. Едно малко, малко така. И трябва да се може да бъде.
Сега се наклоня много, не много съм и направи много да празна нещо става. Много по... И почти като лодка се сеща. Много за гето, когато се умени съм. Ту не ще се такава? Аз само това чакам, се обърнем. Да, бе, да. На това ниво много ли искаш да плъеш до Гърци? Е, аз по-добре, ако не хвата. Ами не, ето единичката, той е много брутален. Камир, кому ти много добре учи на... Да, да, сам да дискам. Сега идва готин бързи. Следващия бързи е пералнята. Или 3-5-8, тук един колега от 8 лодки, 5 им се бяха обърнали наведнъж. 40 човека плуваха в реката, беше мазано. Беше много давно, да? Ужас. Ама сега е силно. Сега е силно, да, да. Ама сега са вълни, тогава беше малко, беше по-ниска, а те бяха нови инструктори, да просто и... Тя прави ляв завой рязко, ще видите, и ги захвърляше много към брега и се обръща. Сето гледам. През дупката. Сега трябва, би трябвало са 3 диагонално от ляво на дясно. Да, или 3-те, или средното и дясно. Това е орно. Това си майка. Ако нещо стане, ръката се разделя на две. Левия ръкав е по-безопасен, има остро по средата и той е по-безопасен. Десния ви води надолу към свещите. Айде напред. Гребете, яко отморям. Вина, вина. Отиваме към скалата, се накланяме към скалата. Ай там. Много е важно да се наклоним хубаво към скалата. Айде напред. И самите хубаво. Стоп. Айде там, към наляво. Към скалата. Към скалата. Напред. Пешо, браво бе, пребори го! Напред! Това деца от дървото, гребеме, продължаваме да гребем. Скочи ли е тук? Браво! А? Браво! И аз? Капитан, как ви дигна? Имаше 2 секунди, нищо не ми. Напред! И аз. Пешо мина. Аз и трите ги ударим. Стоп! Не вижте как трябва да се накланя човек към скала. Напред! Стоп! Сега чакаме фотографа за следващия бързия на боя. Тук малко си играем и става много. Хайде напред. Да.
отивай там, бе, Валер. Чекай са. Просто като пеш, карай си тоя каяк. Щом била, че е така дървета, по пути, значи още се дига река. Майко!